Mais pour la série, je vais vous montrer un petit peu de la vidéo. Можем да го направим, но няма още. Ще го направим на специален епизод заедно с Лъки, когато можем да играем двамата. Тук на Майнкрафт заедно от хора, всички ли за мен фен, да. Той, ще да играем в друг свят, който също намерихме Енда, обаче не и портала. А имах точно за портала. Тук сме под... Тук съм подготвил всичко нужно за това. За Енда. Ето ги мечовете също. Също дайте да сложим мечовете. Може да посъвършенствам още малко света за емчаните на броните и мечовете, за да можем да победим по-лесно. И добре. Енда е готов, сега се съм очаквам никакъв дойде. И ще ходим да го бием. Бих отишъл, защото знам, че просто искате да видите как го бия, ама не мога сам. 100% ще взема избирка. Тук е моята оръжа. Тук е оръжената кола, която никой вилджер буквално не използва. Опа, опа! Не, не съм включил хубава текстър пак. Имам две емералдчета. Иди да окусим градината, т.е. не да окусим градината. Точно сега. Ще зададим всичко, зададим е. Ви си сега молква от една малка градинка. Това е много добре. Сега тяме да проверим другите градини или тази единствената. Ауч. Но котките са паднали тук в пещерата, където е единствено. Не бе хора, те не сте напишени в клада в блокче. Имах късмета в това село да срещна цели три ковашници. Ето, една там, втора там и трета тук. А, тук пък само една градина. И почти два стака. И сега да направим хляб с експедицията.
И хе, 42 хляба. О, 49! Също имаме две карти на съкровища, които всеки днес ще изследваме. Така че очаквайте епизоди с изследване на съкровища. Добре, ами хора, мисля това да бъде край на днешния епизод. Ако ви е харесал, не забравяйте да му оставите един лайк и да се абонирате за моят канал. Или да се абонирате за каналите на моите приятели. До скоро и до следващия епизод. Чао!